Здравейте, колеги! Целта на днешния клип е да бъда максимално полезен на всички пчелари, които притежават такива преси за восъчни основи. Какво е необходимо за изработката на восъчни основи в домашни условия? Значи, ето тук съм се закупил една помпа за домашен фонтан, която е с дебит около 600 литра на час и е с воден стълб 1,20 м. Поставяме самата помпа в съда, в който ни е водата. Това е едно количество някъде около 15-20 литра вода. След което поставяме и маркучите, които са изходите за отвеждането на самата вода. Включваме помпата. Изчакваме известно време, ето, дори веднага водата тръгна. Изчакваме известно време, за да се обезвъздуши самата помпа. И съответно водата да тръгне по изходните маркучи. Това е по-добрият вариант според мен в зимни условия, когато няма кой знае колко работа на полето и по пчелина, да се изработят восъчни основи. Ето, водата тръгва дори от горната плоча тук вече. Така. При този случай не е необходимо обезвъздушаване на самата помпа, на самата преса, понеже тя веднъж като се обезвъздуши няма начин да влезе въздух в самата преса, което би било далечен проблем. Пристъпваме към заливането на самата преса. Така. И веднага затваряме. Както казахме и преди, необходимата температура на восъка по време на работа би трябвало да бъде не повече от 90 градуса. Тези 90 градуса са напълно достатъчни, за да се изработи една основа в порядъка от грамажа 100, 105, 110 грама. Имайки предвид, че в цяла Европа се работи с 100 грамови основи, на които предимството им е много по-добро зателване по време на зателването на самата рамка, ако се използва непрекъснат тел и се зарежда с трансформатор. Вероятността да се накъса прясно изградена пита по време на самата на центрофуженето е много по-малка, а и още едно предимство, което е, че дори при липса на восъкоотделяне, а при приток на нектар, пчелите изтеглят от дебелата основа и също градят. Изчакваме определено време. Сега, много колеги бъркат смисъл такъв, че необходимото време за застиване трябва да се оцели, когато самия восък в самата преса е все още топъл. Значи изчакваме още малко. За тая цел тук даже имам едно приспособление,
което ми помага за по-лесното отделяне на самата основа. Както казахме в предния клип, тук не се работи с режещи инструменти, не е необходимо. Ето, извадили сме се основата. Сега, тук има малко оттайки, но тъй или иначе това нещо може да се протопи за следващия път. В момента заливаме повторно. И докато изчакваме да застине восъка в самата преса, си изрязваме лееците, които са в четирите края на основата. Лееците веднага може да ги сложим в съда, в който ни е восъка, за повторно притапяне. Отделяме се основата. И изчакваме следващата. Пробваме отново. Ето. Сега, имайте предвид, че при самото заливане се получават едни такива въздушни балончета, но това не е проблем за пчелите. Те го изграждат много добре и го запълват. Значи отделянето може да стане от всяко едно место, откъдето се захване самата основа. Сега ще ви покажа и още едно нещо, което ще ви бъде от полза. До сега заливахме без отделител. Сега ще залием една основа с отделител, който е на основата на сапунена вода. Се залива, се обмазва долната плоча и страничните краища на самата преса за по-лесно отлепяне на основата. Много колеги бъркат, като заливат с по-малко количество и на 2-3 пъти. На 2-3 пъти самата преса с восък. Оттам се получава и по-големия грамаж на самите основи. Ето, може и по този начин да се отделят лееците. Помпичката постоянно се работи. Имайте предвид, че дебелината на самата основа се регулира чрез температурата на восъка. Както ви казах, не повече от 90 градуса.
Ето, вижте как се отлепя. Много по-лесно и с отделителя, който използвахме. Дори втората може да не я обмазваме с отделител. На 2-3 основи може да се обмаже с отделителя, който ви казах. Всъщност какъв е отделителя? Значи, отделителя е сапунена вода, която се пресича, за да не се получават, за да няма балончета по време на самото обмазване, се пресича с етилов спирт или ракия първак, докато изчезнат балончетата в сапунената вода. Както ви казах, това е най-голямото предимство. Знаете какво залагате, собствения си восък, и оттам нататък имате 100% гаранция, че основата ви веднага тръгва да се работи. Изчакваме все още малко. И пробваме. Ето. Отново обмазваме. И заливаме. Използваме съвсем лек натиск. През двата предни края има ограничители, които са за 100 грамово восъчна основа. Ето сега, дори и без ножа, нещата стават много лесно. Си отлепяме лиеците. И по този начин процедурата върви безконечно. Отново отлепяме. Восъка трябва да бъде леко топъл, за да може да се работи. Има много колеги, които казват, много трудно се отделя от долната плоча. Това е защото се образува един вакуум и при напълно застинало състояние на восъка, той много трудно се отлепя. За целта пък използвам това приспособление, което е имало от първи род ли беше. И така
така всичко остава за броени минути. Вие сами по време на самото гледане на клипа ще прецените за какво време е необходимо за изработката на основите. Ето. Тук малко избързахме. На всички колеги казвам, няма преса, която да не работи. Има пчелари, които не си правят съответните изводи по време на самата работа с пресата. Значи ние по телефона може да си говорим колкото си искаме, но не съм ли аз там на място, не мога да ви дам какъвто и да е било съвет. Тук са останали някакви парченца восък, които съответно отлепяме, махаме. Съвсем леко притискаме, както говорихме. Още малко. Изрязваме съответно следващата основа. Изчакваме да отлепим последната. Ето така. И с това нашата кратка демонстрация приключва. Какво мога да ви пожелая? Освен успешни пчеларски години!